Здравейте! Днеска ще разглеждаме една игра, която се казва Need for Speed Most Wanted. Нея съм е превъртял, както мога да видите на Most Wanted листа, който го ви каза сега. Много малко коли съм отключил, т.е. всичките коли, обаче някои не съм ги тунинговал изобщо. Примерно тая не я карам изобщо, където я показва сега. Ето 107 коли съм намерил. Ето, тунинговани, няма нищо. Тук в тази игра изцялостно намирате колите по улицата. Примерно ще хвана се разхода. Ето на тука. И тук намираме едно Lamborghini, което трябва да се купи, за да се кара, което не съм го виждал преди, ми било пред очите. Колите са супер реалистични, тия на NPC-тата, на хората, които са такова. Примерно тук идвам, разглеждам си и намирам ето кола примерно и switch. Ето и ми дава да игра с нея. Играта върви на средномощни и на супермощни компютри. Моя е горе-долу двете. Върви ми с по 20 до 30 FPS. Сега стига до 45. Самата игра е доста готина, ако тръгнете да се заиграете в нея, обаче картата е супер скучна. Понякога просто ти е абсолютно супер скучно. Ще няма оффроуд понякога. И както виждате, реалистични са графиките. Не е като Undercover, където графиките са малко по-тъпи. Пример, ето ви сега спирам една кола и това е как Chevrolet някакъв видях. Караме си и долу на картата, когато видите някакво кормило, това значи, че има кола. Примерно ето е още едно и намираме кола и я взимаме. Ако някой ме питат долу в това, ако съм, ще да го забравя да го кажа, и някои ще да ме питат къде ти е гаража, как се тунинговат колите и така нататък. Колите се тунинговат от Easy Drive, като натиснете бутон, зависи кой си го сложите в настройките. Имате Autolock състезанието, откъдето отключвате. Примерно на най-лесното отключвате Burn Nitros за първо място и Offroad гуми за второ и така отключвате абсолютно всичко. Ето от тук се тунингова колата. Както виждате тук долу, в левия долен ъгъл, се вижда как са тунингованите. Тук ви е гаража, по принцип. Тук могат да се избират коли. Примерно Change Car и Alfa Romeo Ariel, Aston Martin, Audi, Bach, Bentley, BMW, Bugatti, Caterham, Chevrolet, Ford, Jaguar, Koenigsegg, Lamborghini, Lancia, Land Rover, който искам да видя как изглежда. Така. Добре, ето го и Land Rover Range Rover. Има много хубави песни. Веднага, що ми изберете на тунингована кола, веднага ви показва листа с състезанията. Ето тук има едно Lamborghini. Ето тук са ви настройките. Тук мога да смените примерно геймплей, контролите. Контролите, хендбрейк, ето ги тук, всичко имате този път и свирка. Имате хорн, как се превежда хорн? Да свирнете, нали? Забравих как беше. Ето го. Меню left, меню right, меню up, меню down. Това е за менюта. И не знам къде беше за... Ето го. Easy Drive, up, down, left, right. И аз така съм си го направил, че да ми е удобно с
копчетата. Примерно имаме Lamborghini Aventador, което мисля да го пробвам. И е доста окей. Колите тук са много по-бързи. Играта изглежда, долу като я погледнете, малко изглежда на Need for Speed Rivals. И не е като Undercover, когато ви подгони полиция, да ви покаже къде е полицията и след това да почне преследването, а направо почва. Ето, например, за 11 секунди се евейднах тук. Друго какво? Друго, ето тук са Most Wanted състезанията, които сте минали. Ето първото, това е Koenigsegg Regera R, Pagani Huayra, Bugatti Veyron, Lamborghini Aventador, Porsche 918, тук е McLaren, тук е Lexus LFA, тук е Mercedes-Benz SL65 AMG, тук е Shelby Cobra, тук е Alfa Romeo Concept, 4C Concept и това. И тук долу в описанието ви показва колко километра е близо до вас. Примерно на ето това са на 6 км, това е на 10,1, 4, 0,1. Къде е? Да, ето го. Точно зад мене. Ето го. И това тук е състезанието. Hold на копче нагоре, копче надолу, за да почнете евента. Просто натискате, задържате и такова се, но т.е. трябва да завъртите губи. И както виждате, примерно някоя кола сега ще удара, да ви покажа, че е реалистична на NPC-тата кола. Примерно е така, къде идва сега, значи малко по-бавно. И това е Audi, да, Audi A3, ето Audi. Това е Infiniti. Ето още едно Infiniti, ама то се влъснахме, не аз в него. Тук има Chevrolet. И ето почват даже и да пушват, когато много здраво сте се ударили в тях. И не могат да тръгнат. Вътре хората мисля, че не могат да ги видите. Иначе нас може да се видим. Ето, опа. Как се виждаме нас, бе? С кое копче беше? Значи с Т сменяте песента. Ето така. И някой ще ми каже, ти си сега си копирайтър, слагаш песни, които не са ти разрешени да такова. Аз ги слагам, защото не ги слагам аз, а просто играта са си ги сложили и аз пускам тия песни, които са в играта. Примерно, играта е много по-реалистична. Примерно, вижте, когато не сте с толкова засилена кола, отпечатъците на гумите са по-малки и по-невидими, отколкото ето така. Примерно, мога да ги видите, ако се виждат не лекичко по пътя. Когато сте с засилена кола, са леко по-видими. И аз тук съм като това Lamborghini го направих на нищо. Така, примерно като сте с по-засилена кола и дадете спирачка, се виждат отпечатъците. Добре, и ето тук мултиплеер, Connect, това ви трябва Origin, ето Origin, ама аз го нямам. Играта е кракната от Замунда, я играя, това тук ви е магазина, Go to Store и там може да си купите онова Lamborghini, където го видяхме. И това е за клипа от днес. За днес мисля да качвам и на Minecraft, обаче ако ми се поправи Minecraft, защото нещо можех да пусна, опитах се да деинсталирам и пак да я инсталирам, но не ще да се инсталира просто. Пишете в коментарите как може да се оправи, когато изпиша само Minecraft и не се включва след това.
И това е. Довиждане. Не забравяйте да се абонирате, ако ви харесва клипа. Чао!